така, обаче няма за множество снимане пак. Има страшни такива просветени лещи. Фото чувствително по-голям. Вие знаете си май там с Красов снимал? Не. С неговата, тя неговата има за множество. А има, то нали снима едно зелено така. На ЖВС. ЖВС. А на ЖВЦ-та. Има такова нощно цветно снимане и на Sony има едни по-скъпи фотоапарати, пак нощни снимки цветни ги правим. И нямаш такива, нали, светът очите като так. Помните. Даваш като снимаш в това нещо, не отваря екрана, защото може да потроши някъде. Лъпчетата. Това е затворът, че? Не, не е духан сега. Ала тук трябва да отрям халика и видя по фотомагазина. Така, иска да рори. Камера. Не, аз не чувам, аз не чувам запис, аз чувам, но... Знаеш, че индийците направили кола туалетна, знаеш ли? Не. И вместо карбуратор има пардуратор. И трябва да се внимава с ръчната, че като дръпнеш едновременно, пускаш водата. И да внимаваш да не даваш мръс на газ. Защото ще надуши някой полицай, ще няма да пита кой си пил ми, кой си ял. Това наслабя, бе. Те, нали, знаеш, като взят някоя изрезка, почва да донеш сценарист и я го разбил. Те такива са свързани полукълба на мозъка си. Хикс, хикс, ел. Не става номера на клапа. Кой е това? Бари и момичета ли копиш? Вера. Аз ви спей как го боли газа. Как го свали. Къска улицата 7-7-3 ли беше? Динко. Без вазелин. Кой работи?